Тук съм подготвил накратко няколко бележки, които днес бихме искали да споделим с вас от Maitreya Energy. И в следващата част от вебинара ще преминем към нашата медитация. Ще направим медитация, любяща доброта, с някои прости стъпки за медитацията и в края ще имаме сесия за въпроси и отговори. Така че ако имате някакви въпроси, не се колебайте, запишете си ги и в края на вебинара ще отговорим на тях, доколкото е възможно според времето. Така че темата днес е относно щастието, спокойствие и щастие. Щастие, разбира се, е нещо, щастието може да е нещо външно, може да е нещо вътрешно. Но истинското щастие, разбира се, винаги е нещо вътрешно. Така че а, ние ще си говорим сега за различни видове щастие и, разбира се, ще си говорим и какво причинява стреса и неудовлетвореността. Нали, тази дума малко трудно се произнася. Простете ми, когато я чета така бавно. Стрес и неудовлетвореност да ги превърнем в спокойствие и щастие. И всъщност какво е това щастие? Какво е щастие? Защо трябва да превръщаме нещо в щастие? Ние не сме ли, нямаме ли го това щастие вече вътре в себе си? Трябва да проверим. Първо да се запитаме какво е това щастие. Какво разбираме, когато чуем щастие? Затова казах, че понякога щастието някои го свързват с външни неща. Свързваме го с нашите преживявания в света. Щастие. Щастливи сме, когато се случва нещо хубаво, когато преживяваме нещо приятно, когато имаме някакво удоволствие, когато имаме хубави мигове с нашето семейство, с нашите близки, с нашите приятели. Или а, когато сме в природата, когато сме на открито, когато сме свързани с а, слънцето, с планината, с морето. Нали? Свързваме го с някакви външни преживявания. И това също е щастие. Това също е щастие. Но самото щастие, което изпитваме, всъщност това е нещо вътрешно. Нали така? И също така, това щастие, дали е нещо, което ние просто изпитваме моментно като емоция в нас, т.е. емоция на щастие, или това щастие е много продължително и постоянно щастие. Т.е. щастие, което не зависи от нашите емоции. Щастие, което не зависи от нашите мисли. Т.е. трябва да проверим. Когато чуваме щастие, какво точно разбираме и какво е за нас това щастие. Така че тук сега ще разгледаме тези три вида щастие, за които говорим. А, но на първо място, ако ние вече имаме това щастие, ако имаме това щастие, което не зависи от външните причини, щастие, което е наистина а, дълготрайно или постоянно, тогава ние всъщност няма нужда дори няма нужда да се фокусираме върху това щастие, а какво го скрива това щастие. Ако това щастие вече е там, ако ние вече имаме това щастие, тогава какво го скрива? Ако ние винаги имаме това щастие вътре в нас и винаги сме свободни, винаги имаме това щастие, тогава трябва да проверим какво го скрива, какво причинява този стрес и неудовлетвореност. Така че това е. А, също ще си говорим за това във втората част. Така че накратко сме изброили тези три вида щастие. И също, когато говорим за щастие, много видове щастие, но сега се фокусираме върху тези три вида. И тези три вида щастие също са като категории. Тоест, може да видим, тук става въпрос за, нарекли сме ги човешко, райско и пробудено щастие. И в тези три категории също може да има много, много различни видове щастие. Много видове щастие. Но накратко са в тези три категории. Какво представлява човешкото щастие? Човешкото щастие, а, ние сме запознати с човешкото щастие. Знаем какво представлява.
В нашия човешки живот ние сме родени, имаме определени преживявания и тези преживявания са смесени. Имаме смесени преживявания. Смесени преживявания в смисъл, че а, в нашето човешко преживяване, в човешкия живот, ние имаме различни видове щастие и страдания. Много рядко може да видим, ако изобщо може да видим, някой, който в живота си има само щастие и никой не е имал страдания. А може би още не е стигнал 20-та си годишнина, ако има, нали, такива а, късметли. Но обикновено имаме някакво преживяване на щастие, имаме и някакво преживяване на страдание. Имаме преживяване на удоволствие, имаме преживяване и на болка. Така че в човешкото щастие може да видим, че има това редуване, има промяна. Имаме както положителни преживявания, така понякога имаме и предизвикателни преживявания. Но това не означава, че няма човешко щастие. Какво е човешкото щастие? В човешкия живот ние имаме много причини за щастие и благодарност. Може би имаме успех в нашите дейности, просперитет, нали? Когато сме успешни, проспериращи, тогава в човешкия живот преживяваме много повече щастие. Или семейно щастие. Когато имаме добро, хубаво семейство, когато сме способни да се грижим за семейството, тогава ние може да имаме това семейно щастие. Различни видове щастие. Но винаги в човешкото преживяване, винаги имаме щастие и страдания. Така ли е? Ако погледнем, мисля, че повечето ще се съгласим с това. Има смес. И това страдание или болка, или тези преживявания, които са така по-предизвикателни, те всъщност също са много ценни. Също са много ценни, защото ние можем да научим много от тези преживявания. Можем да научим, може да израстваме в тези преживявания. А, м, Не е нужно да търсим само щастието и да избягваме страданието. Когато това се случва, ние искаме да избегнем тези трудни ситуации. Но колкото повече искаме да ги избегнем, всъщност ние толкова повече се сблъскваме с тях. Защото трябва да научим нещо. Докато не научим това нещо, ние винаги ще се сблъскваме с тази ситуация. Затова тя продължава да се повтаря. Но ако ние приемем, че тези предизвикателни ситуации не са нещо нежелано, а са просто част от човешкото преживяване. Ако ги приемем като част от човешкото преживяване, тогава тези преживявания са много естествени. Естествено е да имаме такива затруднения от време на време. Естествено е да имаме и щастие от време на време. Но как, как ги посрещаме тези ситуации на трудност? Дали можем да учим в тях, дали може да израстваме? И тогава дали ще се съгласите, че тези ситуации няма да е просто страдание, а а, също може да имаме удовлетворение в такива ситуации, когато ние израстваме, когато ставаме по-силни, когато учим. И когато следващия път, когато дойде такава ситуация на трудност, предизвикателство, ние сме а, една стъпка по-уверени или една степен по-уверени, една степен по-способни, една степен по-спокойни, една степен по-стабилни. Нали? И тогава тези ситуации на страдания дали са нещо добро или са нещо лошо. Ако е нещо, което ни носи полза, значи би трябвало да е добро. Но също така а, можем да наречем, че е добро или лошо. Просто искам да ви обърна внимание сега върху тази първа част. Какво наричаме добро и лошо? Защото нашия стрес в ежедневието, в семейството, в дейностите, нашия стрес идва точно от това добро и лошо. И сега ще говорим, ще обясним малко повече, разбира се, какво означава това, но сега само искам да ви обърна внимание, че ние определяме кои ситуации са добри и лоши. Тоест в нашия ум. Ние казваме, тази ситуация е добра, тази ситуация е лоша.
И в последствие ще видим как ни се отразява това. Но за сега сме на тези три вида щастие. Така че човешкото преживяване е смесено. Имаме и щастие, и страдание. Сега, какво е тогава райското? Райското преживяване. Райско преживяване, тук говорим вече за вътрешно щастие. Тук не говорим за щастие, което зависи от външни неща. И какво е тогава райското щастие? Това са много чисти състояния на ума, чисти вибрации, чисти емоции, на благодарност, щедрост. Нали, виждаме ги тук изброени. Благодарност, щедрост, сила, любов. Но всъщност те са а, много повече. Разбира се, те са много повече. Това са просто няколко примера. Но когато ние имаме това щастие, и това щастие е нещо, което развиваме, този втория вид щастие, райско щастие, когато говорим за това райско щастие, това е нещо, което развиваме. Ние сме способни да развием тази благодарност. Способни сме да развием тази щедрост. Способни сме да развием тази сила. И сме способни да развием тази любов. Затова използваме медитацията светлина, мир, любов и любяща доброта. За да може да развием тези благоприятни вътрешни състояния, които са много положителни и много силни. Благодарност, щедрост и така нататък. И също така тези вътрешни състояния са много ползотворни за нас самите, дори на физическо ниво. Ползотворни са за нас, ползотворни са и за хората около нас. И в тази връзка ще ви споделя тук за нашите 8 енергийни центъра, за да разберем малко по-добре какво имаме предвид чрез тези 8 енергийни центъра. Когато говорим за тази благодарност, щедрост, сила, любов, това са вътрешни състояния, вътрешно състояние на ума. И това състояние на ума е определена вибрация. Когато говорим за ума, използваме този термин вибрация. Така че трябва да знаем какво е тази вибрация. Какво представлява тази вибрация? Както звука или както радиочестотите. Когато слушаме радио, ако сменим честотата на радиото, тогава ще включим към друго радио. Тоест, само сменяйки честотата, ние тотално променяме контекста. Тотално променяме нашето преживяване. Ако само сменим честотата. Ако само сменим филтъра или честотата. Така че, когато говорим за съзнание, първо е тази вибрация, тази честота. Имаме тази чиста вибрация на благодарност, щедрост, сила и така нататък. И от нашето съзнание, това започва от нашето съзнание. Какво представлява благодарност? Благодарност е отношение. Благодарност може да е мисъл на благодарност. Може да са думи на благодарност. Но това започва вътре в нас, в нашия ум. И всъщност тези 8 центъра сме ние самите, нашите нашата собствена енергия и тези 8 центъра всъщност са едно. Но ние ги разделяме тук, за да може да комуникираме. И първите 8 центъра, първите 4 центъра от 8-те центъра, първите 4 центъра са тези, които са за нас самите. Ние самите. Тук виждаме духовен център, ментален център, емоционален, физически център. Това сме ние като индивид, това, което ни изгражда като индивид. Ние като индивид приемаме себе си, че имаме това физическо тяло, имаме това съзнание. Знаем, че имаме различни мисли, имаме различни емоции и всичко това е енергия. Всичко това е енергия. Имаме и този духовен център. Духовният център, който е нашата истинска
чиста духовна същност или светлина. Нашата духовна светлина. Нали? Сега няма да влизаме толкова в подробност в 8-те центъра, просто да имаме малко по-добро разбиране как нашата енергия всъщност определя състоянието на нашето щастие или състояние на стрес и неудовлетвореност. Духовен, ментален, емоционален, физически център. В момента, в който ние сме в състояние на благодарност, например, ние сме благодарни. В този момент нашия ум, нашето съзнание е в различна вибрация. В вибрация на благодарност. И ние сме свързани с тази вибрация около нас. Тоест, ние резонираме с тази вибрация. Както радиото, за което говорихме преди малко. Когато сменим честотата на радиото, ние резонираме с тази честота. И тогава получаваме съответния сигнал. По същия начин, когато сме в благодарност, ние резонираме с тази честота на благодарност и тя се предава на всички тези 4 енергийни центъра. От духовния ни център, след това към менталния център. Ментално ние имаме тези мисли на благодарност. В момента, в който имаме благодарност, може ли да имаме стрес? Не можем да имаме едновременно две мисли. Може да имаме една след друга. Нали? Освен ако ума не е много объркан и има всякакви цял облак от мисли. Но дори тогава са мисъл след мисъл след мисъл. Нали? Много мисли. В момента, в който имаме благодарност, ние не можем да имаме мисли на недостиг. В момента, в който вече спрем да мислим за благодарност, тогава могат да навлязат мисли за недостиг. Но когато имаме благодарност, това вече преминава в менталния център, преминава в емоционалния център. Тоест ментално ние имаме определени мисли. След това емоционално тези мисли преминават към емоциите. Имаме емоции на благодарност. И когато сме благодарни, това значи, че имаме нещо хубаво. Ние сме благодарни за нещо хубаво. Когато имаме нещо хубаво, ние имаме тези емоции на щастие, на благодарност. И това се предава на физическия център. Тази вибрация се предава на физическия център. Тогава нашето тяло може да изпита различни видове положителни усещания. Тялото става по-отпуснато, дишането е по-дълбоко и по-спокойно. Дори хормоните с вътрешна секреция, нервната система, всичко това почва да се балансира. Така че по този начин нашата вибрация, състоянието, в което се намираме, се отразява на тези 4 енергийни центъра. И също така се отразява на външните 4 енергийни центъра. Кои са външните? Център на взаимоотношенията. Нашите взаимоотношения в света, в семейството, с нашите приятели, с нашите близки, с нашите колеги, партньори и така нататък. Центъра на околната среда. Околната среда, нашето пространство, в което живеем, пространство, в което работим. Или природата около нас. Центъра на нашите дейности. Как изпълняваме нашите дейности? Дали сме изпълнени с а, енергия, енергичност? Дали имаме правилната визия, мисия, цел? Дали сме способни да постигаме нашите цели? Това са нашите дейности. И център на изобилието, кариерата. Център на изобилието. Изобилието, което имаме в живота. Така че това са накратко 8-те енергийни центъра и ние по време на вебинара ще се връщаме към тях. Ще се връщаме към 8-те центъра, за да споделяме още някои неща за тях. Този файл може да го изтеглите много лесно, когато отидете на сайта на Maitreya Energy, maitreyaenergy.com и тук на материали може да изтеглите този файл с 8-те енергийни центъра. Ето тук може да видите на материали, електронни книги, има 8 енергийни центъра. Може да го изтеглите.
и да имате този файл. Така че райското щастие е нещо вътрешно. И не просто вътрешно, а това вътрешно състояние влияе на нашите действия. Влияе на нашите действия. Влияе на нашите резултати в света. Влияе на това, което резонираме. И влияе на това, което привличаме. От вътрешното щастие ние сме способни да сме по-положителни и конструктивни. Ако винаги имаме а, увереност, благодарност, щедрост и така нататък, тогава ние сме по-положителни и конструктивни. Можем да вършим различни видове дейности, без да сме ограничени. И това райско щастие всъщност, тук говорим за менталното тяло. Това ментално тяло не е като нашето физическо тяло, но също не е и различно от физическото тяло. Просто е енергийно тяло. И както се грижим за физическото тяло, така всъщност ние може да се грижим за нашето ментално тяло. А менталното тяло всъщност е като отпечатък, като изливка, т.е. нашето физическо тяло ще следва менталното тяло. Нашето физическо тяло следва като изливка менталното тяло. Така че заслужава си да научим повече за менталното тяло. Заслужава си да положим старания, усърдие, да се грижим за това ментално тяло. Защото това е нашето енергийно тяло. Нали? Има различни видове енергийни тела, така че тук много просто сме написали ментално тяло. Но, когато се грижим за менталното тяло, за нашето енергийно тяло, след това физическото тяло а, следва това енергийно тяло. Така че ако в енергийното тяло ние имаме някаква болест или блокаж, имаме блокаж и този блокаж може да се превърне в болест. Тогава тази болест в последствие ще се пренесе и върху физическото тяло. Така че в енергийната терапия, когато ние работим върху енергийните тела, понякога физическото проявление още не е стигнало до физическо проявление. Тоест блокажа, напрежението, болестта е само на енергийно ниво. И не може да работим върху това енергийно ниво. И тогава върху физическото тяло тази болест не се проявява. Или ако тази болест вече се е проявила на физическо ниво, ние пак започваме да работим от енергийните тела. От менталното, емоционалното и така нататък. И премахвайки болестта на енергийно ниво, постепенно тя почва да се премахва и на физическо ниво. Нали? Така че а, райското тяло или на райско ниво, там говорим за това ментално тяло. И това ментално тяло се поддържа и развива чрез медитация. Както физическото тяло, имаме физически упражнения, може би нали, фитнес, джогинг, плуване, йога, каквото и да е за физическото тяло. Така за менталното тяло ние имаме различни видове медитация и енергийни практики, с които поддържаме и се грижим за нашето ментално тяло и за нашите енергийни тела. Така. Така че в райското щастие там енергийното тяло има толкова много енергия, че всъщност там няма страдание и болка. Но отново това тяло подлежи на промяна. Това тяло подлежи на промяна, така че това щастие също не е абсолютно щастие. Да, няма болка и страдание, докато преживяваме това силно енергийно тяло, но това енергийно тяло също трябва да се промени в един момент. Или наричаме смърт, нали, ако кажем да умрем. Така че само в момента на смъртта има някакъв вид страдание. Защото човешкото и райското щастие зависят от различни видове условия. Тези
Тези видове щастие зависят от условия. И ние имаме тези три вида щастие. Имаме и трите вида. Трябва да имаме и трите вида щастие, за да бъде наистина пълно щастие. Или истинско щастие. Но човешкото и райското зависят от причини и условия. Докато пробуденото щастие, третия вид щастие не зависи от причини и условия. Това означава, че този вид щастие е много, много вътрешно щастие. И то не зависи от причини и условия. Това е нашата собствена, чиста същност. Така че тук може да прочетем свобода, мир и това, което наричаме четири добродетеля. Пробуденото щастие не зависи от причини и условия, понеже нашата същност е винаги там. Винаги, във всеки един момент, ние може да се свържем с тази свобода. Във всеки един момент ние може да се свържем с този мир. Във всеки един момент. Затова се нарича вечност. Само, че а, понякога не успяваме да се свържем, защото има различни видове слоеве или блокажи, които ни пречат да се свържем с тази свобода и мир. Но тя е винаги там. Така че пробуденото щастие е винаги там. Това означава, то не зависи от причини и условия. Тоест няма нужда нещо външно да се случи, за да може ние да сме свободни. Ума да е свободен. Няма нужда да има външно обстоятелство, за да бъдем ние в мир. Ние може да сме в мир във всяка ситуация. Да, затова е вечност, блаженство, истинска същност и чистота. Не зависи от причини и условия, докато другите два вида щастие, те зависят от причини и условия. И затова ние това пробудено щастие също го наричаме, защото когато говорим за нашия пълен потенциал, пробуденото щастие наричаме първия потенциал. Това е първия потенциал. Първият потенциал, защото той е винаги там. Това е като земята. Земята е винаги там. И каквито семена сложим в земята, ако се грижим за тях, ако условията са подходящи, те ще покълнат. Нали, ако засадим ориз, ще поникне ориз. Ако засадим ябълка, пониква ябълка. Ако условията са подходящи. Така че първият потенциал е като тази основа. Тя е винаги там. А човешкото и райското щастие, те са като втория потенциал. Наричаме втори потенциал. Втори потенциал, защото втория потенциал е нещо, което проактивно зависи от нашите собствени усилия. Тоест, ние винаги го сравняваме с градина. Винаги сравняваме с градина. Първият потенциал е земята, пръста. Тя е винаги там. Независимо дали е обрасъл с плевели или е най-прекрасната овощна градина на света, с безброй много плодове, но земята е винаги там. Докато втория потенциал, какво ще се появи в тази градина, това вече зависи от нас. Имаме избор. Имаме избор. И затова всъщност сега учим за светлина, мир, любов, защото чрез светлина, мир, любов, светлина и мир, всъщност, след малко ще направим медитацията, когато чуем тези три думи, светлина, мир, любов. Светлина и мир се отнасят за нашето пробудено щастие. Тоест, имаме свобода, имаме и мир. Светлина и мир е като нашия първи потенциал. А любовта е като втория потенциал. Доколко сме способни да изразим тази любов в нашата медитация и в нашето ежедневие. Така че сега може да преминем към следващата част на вебинара, да направим кратка медитация и след това ще
Говорим малко повече за причините за стрес и неудовлетвореност и как да сме свободни от това. Така че, сега Станислава Джайсри ще води медитацията. Здравейте отново и нека да преминем към нашата кратка медитация Светлина, мир и любов. Като началото на практиката е винаги свързано с правилна поза, т.е. настанете се удобно, както сте седнали. Ако имате възможност, гърбът да бъде изправен и да не се облягате, още по-добре. Отпускаме тялото, дишането естествено, умът е в естествено състояние. Минаваме през различните части на тялото, от върха на главата до пръстите на краката. Ако някъде усетим, че задържаме напрежение, с дишване издишваме, отпускаме цялото напрежение. Вече усещаме това дълбоко спокойствие, този релакс. И сега, в това състояние, ще кажем 4 стиха: Светлина, мир и любов. Можете да повтаряте с мен. Тези, които знаят жеста за стиховете, може да го направят. Тези, които не знаят тази мудра, просто се отпуснете. Светлина, мир, любов навлизат във всички измерения, преминават през всички пространства на Вселената, проникват във всяка клетка. Светлина, мир, любов преживяват всяка епоха, озаряват всеки момент, изпълват с енергия всеки непринуден миг. Светлина, мир, любов изпълват звука на безмерна радост, насищат всяка непоправена и чиста мисъл. Светлина, мир, любов излъчват 5 пъстроцветни естествени лъчи. Превръщат се в кристални капки роса. Завръщат се в океана от енергия и мъдрост. И сега отново се отпускаме. Ръцете може да са отпуснати върху коленете или в жест за медитация, като дясната е върху лявата и палците леко се докосват. Тялото е напълно отпуснато, дишането е естествено, умът е естествено. Сега нашия фокус, сърдечния център. Генерираме там чувство на любяща доброта,
към себе си, към нашето тяло, нашето съзнание. Нека аз имам щастие и причините за щастие. Изпълваме нашето тяло с тази енергия на любяща доброта. Всички клетки, тъкани, органи и системи на тялото се изпълват напълно с любяща доброта. Изпълваме нашите емоции и мисли с любяща доброта. И те се превръщат в мисли и емоции на любов, щастие, радост, благодарност. Пораждаме любяща доброта, генерираме любяща доброта към нашите близки, към нашето семейство, братя, сестри, майки, бащи, децата ни, нашите близки приятели. Нека те имат щастие и причините за щастие. И виждаме ги в ума си, как те са радостни, щастливи, усмихнати, доволни. Пораждаме любяща доброта към всички съзнателни същества. Нека всички същества имат щастие и причините за щастие. И пораждаме тази любяща доброта към всичко живо, към природата, към растенията, към животните, към всички хора и към всички същества, видими и невидими. Можем да извикаме в съзнанието си образ, който е зареден с енергията на любяща доброта, като птичката, една лястовичка, която храни малките си.
или друг образ, който ми напомня за любящата вода. И плавно насочваме енергията обратно към тялото. Усещаме тялото. Изпълваме го с любящата вода. Започваме плавно да раздвижваме очите си, пръстите на ръцете, на краката, раменете, главата. Можем да трием ръце и да ги поставим върху очите. И да, това беше едно кратко преживяване, медитация, светлина, мир и любов и любяща доброта. Наистина кратка сесия, но много ползотворна. И сега Вазра Шанкара ще сподели още нещо свързано с медитация. Продължаваме с нашата медитация. Медитацията не спира, не се ограничава до седящата ни практика. Така че когато така формално излезем от ползата за медитация, всъщност вътрешно оставаме пак в това състояние. И в крайна сметка, истинският смисъл на медитацията е тя да ни подготви, за да може да пренесем това състояние в ежедневието. И м, ако вие успяхте по време на медитацията да се отпуснете, да усетите това вътрешно спокойствие, да усетите тялото в това естествено състояние, с естествено дишане, тогава вие имате директно преживяване, че това състояние е много по... как е думата на български? Well-being. Well-being. Вътрешно Действие. благополучие. Какво казвам? Благодействие с леки. Благоденствие, благополучие. Т.е. вътрешно благоденствие за тялото и за ума. Тогава ние може да видим каква щета нанася стреса, ако прилагаме стрес върху тялото. Не говоря за напрежение в смисъл на а, когато имаме предизвикателна ситуация. Когато имаме предизвикателна ситуация, това е напрежение. Ние още в началото на вебинара започнахме с това. Ние няма нужда да бягаме от тези предизвикателни ситуации и да избягваме това напрежение. Напротив, когато приложим напрежение върху графита, той се превръща в диамант. Така че напрежението не е нещо лошо, което искаме да избегнем, но стреса, който идва от притеснения, от страх и така нататък, от преумора, от липса на грижа за тялото, липса на грижа за себе си, липса на внимание към другите. Нали? Тогава стреса почва да се натрупва. И ние може да имаме директно това преживяване. Как дори една кратка медитация, по-малко от 10 минути. Отпуска тялото
и какъв е ефекта върху тялото. Така че истинският смисъл на медитацията е да пренесем това състояние в нашето ежедневие и във всяка ситуация в ежедневието ние да сме в това състояние на а, естествено състояние. Естествено състояние е мир. Нали? Не говоря, че трябва да сме винаги в емоция на спокойствие. И няма как да сме винаги в една и съща емоция, но може да сме в това естествено състояние, свободно състояние. Така. Разбира се, всичко, което си говорим сега, е просто една малка стъпка в тази посока към светлина, мир и любов. И колкото повече имаме практическо преживяване с медитацията светлина, мир и любов, толкова повече директно имаме разбиране за темата на днешния вебинар, която е щастие и стрес и неудовлетвореност. Така че сега пак ще споделя екрана, за да продължим с нашата тема. Разгледахме трите вида щастие. Разбира се, ако имате въпроси по трите вида щастие, в края на вебинара имаме време за въпроси и отговори, така че просто си ги запишете. И сега към втората част на днешната тема. Кои са всъщност причините за стрес и неудовлетвореност? Както казахме в началото, в човешкото преживяване ние винаги имаме смесено щастие и страдание. Имаме различни видове удоволствие и болка. И това щастие и страдание зависи от причини и условия. Зависи от външни събития, външни преживявания. Нали? Изподелихме за райското и пробуденото какво представлява. Тук важното за пробуденото състояние. Пробуденото състояние е винаги така. Ние във всеки един момент може да се свържем с тази свобода. Свобода на ума. Нали, ако тялото е в затвора, ние не можем да излезем веднага. Но ума е свободен. Ума е свободен във всяка ситуация. Ума е свободен и когато ума е свободен, ума е в мир. Вътрешно ума е в мир. Ума е неподвижен. Ума е свободен от притеснения, свободен от страхове, свободен от нещастие, свободен от негативни умствени състояния, вина, тъга и така нататък. Ума е свободен от всичко това. И ума е в мир. И когато ума е в мир, тогава в ума възниква състрадание, възниква любов. И това всъщност е функцията, естествената функция на нашия чист ум или нашия божествен ум. Това е естествената функция. Това не е нещо, което ние трябва а, да го правим умишлено или нарочно. Но първоначално е като практика. Първоначално е като практика, за да може да генерираме тази любяща доброта. Както сега в медитацията, ние генерирахме любяща доброта. Тоест правим нещо, практикуваме нещо. Началото е като практика, но всъщност, когато ума е в свобода, когато ума е в мир, тогава естествено възниква състрадание и любов. Не е нещо, което трябва да правим. И когато възниква, когато ума е свободен, той има 4 добродетеля. Това наричаме 4 добродетеля. Първият добродетел е вечност. Ума, нашия чист ум, нашата божествена същност или нашата просветлена същност или нашата пробудена природа, както и да го наречем, има безброй термини, значението е така или иначе едно и също. Нашия чист ум е вечност. Той е отвъд раждане и смърт. Ние може да се родим много пъти с човешко тяло или други видове тела. След малко ще говорим за раждане с различно тяло. Но ума, чисти ум, се характеризира с вечност, непроменливост. Блаженство. Блаженство. Има това блаженство. Тоест има това изобилие. Има изобилие. Изобилие от енергия. Изобилие от щастие. Изобилие от мир. И това е блаженство. И това блаженство всъщност вече е като енергия в физическото тяло. Като топла енергия в тялото. А това е свързано вече с нашата медитация.
истинска същност. Т.е. кои сме ние наистина, коя е нашата истинска същност, духовната ни същност или божествената ни същност и чистота. Всичко, което се проявява е чисто. Така че, пробуденото щастие се характеризира с тези четири неща. И те са непроменливи. Затова това щастие не зависи от причини и условия. Те са непроменливи. Сега единственият въпрос е как да се свържем с това нещо. Ако то винаги е там, като дълбините на океана, те са винаги там, но на повърхността има различни вълнички. Ако ние виждаме само вълничките, т.е. човешкото щастие или дори райското щастие, а горе има малко щастие и страдание. Как да се свържем с това пробудено щастие? Да, точно за това е светлина, мир и любов. И колкото повече научаваме, толкова повече разкриваме. Наричаме разкриване. И сега, кои са причините за стрес и неудовлетвореност? Какво е, какво скрива или какви са блокажите, които ни пречат да разпознаем нашето пробудено щастие? И тук виждаме няколко неща. Няколко неща, всъщност това е по-общо и по-лесно за разбиране. М, Не са изключително изчерпателни, защото сега искаме просто да е нещо, което можем лесно а, да приложим в нашето ежедневие. Така че това са някои от причините за стрес и неудовлетвореност. Но всъщност, ако навлезем по-дълбоко в тях, дори чрез тези причини, ако навлезем по-дълбоко, ние можем да стигнем до самия корен. До корена на стреса. Коя е корената причина за стрес и корената причина за неудовлетвореност. И на първо място, какво причинява в нас стрес и неудовлетвореност? Защо сме неудовлетворени? Защо понякога в живота чувстваме? Може би чувстваме. Може би не всички. Може би някои са изключително. А, може би някои вече имат пробуденото щастие. Това е чудесно. Но тези, които нямат пробуденото щастие, а са в човешкото или дори райското щастие, там винаги има някаква степен на неудовлетвореност. Може би искаме а, по-хубава, нещо по-хубаво в света от това, което имаме. Това значи, че изпитваме неудовлетвореност от това, което имаме в момента. Нали? Или може би искаме да постигнем нещо, но не успяваме. И това ни причинява неудовлетвореност. Или може би просто е вътрешно усещане, че а, някакси има по-добър живот. Не. Различните хора имат различно вътрешно усещане за неудовлетвореност. Но това винаги е свързано с нашите очаквания и страхове. Очаквания и страхове. Когато, а, когато ума не е свободен, когато ума не е в светлина, мир и любов, тогава ума винаги има проекции за бъдещето. Ума винаги има проекции за бъдещето. И тези проекции или са положителни, и тогава имаме като надежда, желание, надежда, очаквания за бъдещето. Или е негативно, тогава имаме страх, притеснение, нали, за бъдещето. Това е пак проекция. И двете са проекция. Вярата е проекция, страха е проекция. Но ние избираме коя проекция искаме да използваме за бъдеще. Но и двете са проекция. И нашите очаквания, тези очаквания, самите очаквания съдържат в себе си стрес. Дали ще се получи наистина точно така? Дали ще получа това, което искам? Ами ако се проваля, нали, имаме някакви очаквания. В момента, в който имаме очаквания, всъщност вече имаме някакъв стрес. Или дори когато получим това, което искаме, но можем ли да го задържим след това? Положили сме много усилия и сме получили, нашето желание се е осъществило. Но сега можем ли да го задържим? Имаме нова кола, примерно. Тази нова кола може ли да задържим винаги да е нова? Или след една, две, пет години тя вече няма да е нова. И тогава трябва да получим нова кола. Нали? Тоест, дори да получим това, което искаме, можем ли да го задържим? И тогава се раждат нашите страхове, притеснения. О, ако загубя това, ако загубя тялото си, ако загубя семейството си, ако загубя притежанията си. Тоест винаги има това, а,
Има някаква надежда, има някакъв страх. Нали? Тоест ние не разпознаваме тези четири добродетеля, които са непроменливи, а ние сме в външното преживяване. И там винаги има очакване, страх. Или също може да наречем желание и отхвърляне. Имаме желание към нещо, имаме отхвърляне към нещо. Нещо ни харесва, нещо не ни харесва. И в момента, в който сме в тази дуалност, двойственост на добро и лошо, хубаво и не хубаво, това ми харесва, това не ми харесва, тогава вече почва да се формират нашите ментални, емоционални страдания. Защото винаги има нещо, а, искам, има някаква неудовлетвореност. Или това не ми харесва. Има неудовлетвореност. Или страх ме е, че ще се случи нещо. Или притеснявам се. Дали ще имам средствата, дали ще имам условията. Има някаква емоционално стрес и неудовлетвореност. Нали? Така че ако знаем причината, как да отрежем причината от корен? От корен. Имаме два подхода. Винаги имаме тези два подхода. Единият подход е много директен, другия подход е много постепенен. Може да премахнем този стрес и неудовлетвореност. Също няма нужда да ги премахваме. Както казахме, пробуденото нещастие винаги е там. Но просто трябва да ги оставим да се разтворят. Стрес и неудовлетвореност. И когато казвам да се разтворят, как да ги разтворим? Това не става само с интелектуално познание. Окей, да. Много е хубаво да имам свобода и мир и сега трябва да разтворя стрес и неудовлетвореност. Това е интелектуално. Няма как, използвайки интелектуалния ум, ние да сме свободни от стрес и неудовлетвореност. А, точно обратното. Може да имаме само още повече стрес и неудовлетвореност. Но по постепенния подход ние използваме методите, конкретни методи. Светлина, мир, любов, любяща доброта. И други методи. Много други методи. За да разтворим този стрес, неудовлетвореност постепенно. Много постепенно. Като буца лед, която седи на слънцето. Постепенно, постепенно се разтапя. Има и много директен подход, когато ние директно имаме това силно желание да открием пробудената си същност, да открием нашата истинска същност, светлина, мир, любов. И това вече зависи от всеки. Всеки има някакви предпочитания. А ако някой имат много силно желание, стремеж да са напълно свободни да прережат от корен стрес и неудовлетвореност, да са свободни от всяко нещастие и страдание, тогава те може да искат да вървят по-директно към тази цел. Или по-постепенно. Постепенният път е по-безопасен. Но независимо дали избираме директния или постепенния път, ние можем да прережем от корен причината за стрес и неудовлетвореност. И също малко по-късно Джайстри ще ви сподели малко повече за това, така че няма да влизам в подробности. Тя ще ви сподели нещо много интересно след малко. Сега просто знаем, че тези очаквания или желания и страхове или отхвърляне, това ни причинява ментални и емоционални страдания на първо място. След това всъщност, когато се родим в човешкия свят, ние имаме това тяло. Имаме това човешко тяло. Раждаме се в света с това тяло. И в момента, в който се родим с това тяло, ние вече сме в човешко преживяване. Имаме човешки родители, имаме човешко тяло, имаме човешки свят, имаме човешко преживяване. В момента, в който се родим, ние със сигурност преминаваме през тези няколко стадия. Имаме самото раждане. През живота имаме различни видове преживявания. И както казваме в човешкия свят, тези преживявания, някои от тях са много хубави, някои от тях са негативни. Казвам негативни, ами трудни. Нали? Не негативни в смисъл на лоши. Ние може да ги приемем за урок и да израстваме. Но някои преживявания са много приятни, други са по-трудни. Нали? Имаме промяна. В човешкия свят преживяваме постоянно промяна. Тялото първо израства, после почва да старее. Нали? Всичко около нас постоянно се променя. Нещата, които обичаме, също се променят.
Така че имаме и тези преживявания на промяна. Имаме преживявания на болест. В момента, в който имаме човешко тяло, рано или късно ние срещаме с някаква болест. И в крайна сметка имаме преживяването на смърт. Защото имаме раждане, така че преминаваме и през смърт. Така. Това са естествените процеси на човешкото тяло. Но ето тук също може да видим, че а, ако, ако не виждаме, че това е естествено, ако не сме подготвени м, да го преживеем по положителен, конструктивен начин, по пробуден начин, а тогава тези неща, как смятате? Най-вероятно ще ни причинят стрес и неудовлетвореност. Нали? Различни преживявания на напрежение, болка, промяна, болест, смърт. Със сигурност, когато чуем тези думи, повечето ще имаме някакъв стрес и неудовлетвореност. Освен ако не сме пробудени, тогава няма такъв стрес и неудовлетвореност. Поне знаем, че всичко е чисто. Така че тялото, това тяло, което толкова много обичаме и толкова много пазим, то става причина също за тези различни видове стрес. След това нашето съзнание. Съзнанието, когато не е пробудено, когато не е будно, то може да е в състояние на объркване. Има много притеснения. Какво ще се случи утре? Какво ще се случи другия месец? Ще има ли война? Ще има ли пандемия? Ще има ли бедствия? Винаги има някакви притеснения. Освен, пак казвам, освен ако не е пробудено. Притеснение, т.е. това е проекция за бъдещето. Какво ще стане в бъдещето? Имам притеснение. Или за миналото. Това са спомени и травми. О, какво се случи в миналото? О, така и така преживях тази болка. И сега много ме е страх да не преживея същото. И моята травма става моят затвор. Нали, не сме свободни от травмата. Така че съзнанието, ако не е свободно, то е като затвор. Самото съзнание е затвор. И нашата пробудена а, същност, тя е винаги там, но ние не я виждаме. Така че ние сме в този затвор. И това също е причина за стрес и неудовлетвореност. Самото съзнание създава този стрес и неудовлетвореност. И какъв е метода? Отново медитация. Отново медитация. Можем да сме свободни от тялото, смисъл, а не е нужда да оставяме това тяло и да отиваме другаде, но може да сме свободни от привързване към тялото. И когато сме пробудени, когато имаме този мир, вечност и така нататък, ние нямаме притеснения за тялото. Също и със съзнанието. Ако имаме медитация, светлина, мир и любов и научим, разбира се, това е процес, който изисква много а, обучение, много практика, но колкото повече научаваме, толкова повече ние разбираме за съзнанието и тогава сме свободни от объркване, свободни от притеснения, свободни от травми. А, Много накратко, понеже времето напредва, но да ви споделя все пак и за тези, много накратко. Друга причина за неудовлетвореност е самото желание, когато то е неудовлетворено. Искаме нещо, но то не се случва. Защо не се случва? Защото нямаме причините и условията. Искаме да сме богати, да имаме изобилие в света, но нямаме умствената нагласа за изобилие. Нямаме дейностите на изобилие. Нямаме причините за изобилие. И съответно нямаме условията за изобилие. И тогава това желание е неудовлетворено желание. Всъщност желанието само по себе си не е проблем. Но ако имаме положително конструктивно желание, тогава може да създадем съответните условия. И тогава това нарекохме втория потенциал. Така че много накратко. И след това имаме раждане с различно тяло. Понеже вече казахме, че това тяло се ражда и умира, но нашия ум е вечен. Така че ние имаме раждане с различни видове тяло. Понякога това тяло е много силно, много красиво, много здраво. Понякога това тяло няма толкова добри условия. Понякога се раждаме с човешко преживяване, понякога с друг вид преживяване. Така че този вид промяна и тези различни тела също се превръщат в причина за стрес и неудовлетвореност. И също е нещо, което можем да
преодолеем стигаме до метода светлина, мир и любов. Медитацията. Разбира се, тази медитация, която направихме сега, беше много кратка, много базисна, много начална. Фокусът беше повече върху любяща доброта. Ние не направихме толкова много пълната медитация светлина, мир и любов, но за тези, които искат да се задълбочат, също ще имаме безплатен онлайн курс. Той не е безплатен, но за вас като участници ще бъде безплатен, но Джайсер ще ви сподели след това как може да имате достъп до него. И всъщност това, което споделихме за нашата медитация е ежедневието. Медитацията не само като седящо преживяване, а медитацията като процес от седящата практика, после в ежедневието. Как реагираме положително, конструктивно на ситуациите в ежедневието? Как реагираме по пробуден начин? Но за пробудения начин може би трябва да направим друг вебинар. Така че ако искате, може да пишете в коментарите тук в чата и може да дадете предложения за тема за следващия вебинар. Общо взето, всеки месец искаме да имаме по един вебинар, така че може да дадете предложения сега или после. И с това сега ще преминем към следващата част, която е много интересна за стреса и причините за стрес и неудовлетвореност. И пак ви напомням, ако имате въпроси, просто в края на срещата може да ги зададете и да ги обсъдим. И сега Джайсри ще ви сподели нещо много интересно. Здравейте и от мен отново. И да, ще разберем малко за два вида стрели. Какви са тези два вида стрели? Първата стрела не носи страдание и неудовлетвореност, а втората се нарича центрираща, по-късно ще научим за нея и тя ни носи спокойствие и щастие. Относно първата стрела, ще ви разкажа една притча, която е много древна и може би някой от вас вече сте я чували. Имал един човек, който по време на война бил поразен от отровна стрела. И събрали се хора около него, искат да му помогнат, но той изведнъж казал: не, чакайте малко. Преди да извадите стрелата и да превържете раната ми, искам да науча кой я е изстрелял. Защо е напоена с отрова и откъде идва тази отрова? Може би вече си мислите колко е неразумно това нещо от негова страна, защото докато научи всичките тези подробности, може би той вече ще изгуби живота си. Но повечето хора постъпваме по същия начин. Ние се фокусираме твърде много върху нашето страдание и върху това да търсиме откъде идва. Може би много хора се ровят дълго в различни видове спомени, в различни видове причини, може би в детството, и често оставят там. Може би те обичат да четат много за различни методи как да се справят с това, но често не прилагат на практика съветите, които четат. Затова има толкова много книги за личностно развитие, хората ги купуват, но често остават на ниво интелектуално познание. Тоест те не преминават към прилагане на практика на методът, който ще им помогне да се справят с различните видове страдания. Било то свързано с човешкия живот, с различните видове човешко щастие, или може би с райско щастие, или с пробудено щастие. Ние научихме вече за един метод, който е медитацията светлина, мир, любов и любяща доброта. И всъщност идваме към втория вид стрела. И това е центрираща стрела. Тоест, това е термин, който нашия гуру Йоги Тан понякога използва. Какво означава тази центрираща стрела? Това е нашият метод. Всеки един трябва да има този метод за центриране. Има различни видове методи, но те ни водят към това да разрешим страданието. Затова е хубаво в моменти, когато преживяваме или осъзнаваме това страдание, че има нещо в ума, което е като зловредно или навреждащи ментални състояния.
като страх, тревожност, различни видове негативни емоции. Веднага да приложим метода или противоотровата. Тоест, това е нещо, което всеки един от нас трябва да направи. Не само когато седим, защото когато седим в медитация, нещата са много спокойни, нещата са много мирни. Но когато сме в действие, когато сме в взаимодействие с нашето семейство, с нашите близки на работното ни място, в ежедневието, може да срещнем предизвикателства в нашия живот. Да срещнем напрежение, както спомена Шанкара. И тогава от нас излизат тези семена, които са като страдания, като стрели. Може да получим тези стрели. Когато получаваме това, в ежедневието веднага можем да приложим нашата центрираща стрела. И каква е тя? А тези от вас, които имат медитацията, светлина, мир и любов, може да приложат нея. Или някой друг вид медитация. Но когато приложим тази практика, това е като директната противоотрова. И всеки един от вас ще получи едно едночасово обучение по имейл, което е този метод за медитация, светлина, мир и любов, който всъщност може да е много директен. Той може директно да ни помогне да разпознаеме нашето пробудено състояние, което е отвъд условията. И от друга страна, може да ни помогне, ако не може директно да разпознаеме нашата пробудена същност, която е винаги чиста и светла и сияйна и която няма нужда от оптимизиране на условията, може да ни помогне да разтворим различни блокажи и различни препятствия, които са като слоеве и ни пречат да видим нашата истинска същност. И това е нещо, което ние можем да направим всеки път, когато преживяваме някакво страдание. Просто да приложиме от страданието, да отидем към причините, които вече обяснихме, но да не оставаме на причините, а да продължим към методът и да не се забавиме да го приложим на практика. И радвам се да споделя с вас и един линк, който е към нашата Viber група и където всъщност ние ще споделим тридневния курс за медитация любяща доброта, където може да получите и по-пълните инструкции относно този метод, който може да приложите на практика. Той включва както дихателна практика, така и по-задълбочено разбиране върху светлина, мир и любов и върху самата практика любяща доброта и различните етапи от практиката. И това е метод, който винаги може да прилагате. Както медитацията в седяща практика, когато ние се упражняваме или тренираме, за да разпознаеме нашето пробудено състояние, така и всеки път в ежедневието, когато възникват различни състояния и можете да приложите директно тази практика. И сега ще изпратя в чата този линк. Вие може да го последвате и това е всъщност линк в Viber групата. Един момент само да стигна до него и съответно за тези от вас, които са в София, заповядайте на 24 на 24 ноември в център 12 Кристала, където ще проведем също обучение за любяща доброта и има много интересна тема, която е мисия. Т.е. каква е нашата мисия с медитация любяща доброта. И сега изпращам ви линка към Viber групата, вече е в чата. Може да го последвате, да се присъедините към нашата Viber група, където ще споделим тридневното обучение. Ще споделим тридневното обучение след събитието на 24 ноември. Тоест това се пада следващата неделя, което ще бъде в София. И за тези от вас, които искат да останат свързани с тази енергия, с Maitreya Energy, ние се занимаваме освен с медитация, с енергийна терапия и също с фъншуи. Това е енергията на пространството, също част от 8 енергийни центъра. Заповядайте нашия канал в YouTube, където можете да намерите много интересни видеа, които ще качваме постепенно
и където ще обсъждаме точно тези теми, както свързани с медитация, с любяща доброта, с четирите неизмерими състояния и с енергийна терапия, как работят нашите 8 енергийни центъра. И да, за много ни беше драго, че сме заедно, че прекарахме заедно тези час и нещо. И заповядайте също отново. Предавам думата на Санкара, също той да завърши. Да, в края само да проверим дали има някакви въпроси. Темата, това, което си обсъждахме, нали, това, което обсъждахме, това, което си говорихме. Ако имате някакви въпроси, моля, включете се. Даже сега ще спра записа.